завой и ето филма е убит. Но не. Странични кадри. 6 септември, Любим булевард. Километрите са 100. Пише предпоста. Червено, не знам дали ще можем да спрем. Да. Добре, беше всичко. Винаги на ръба. Там са шофьорите, които можем да караме. Ето го и главният заподозрян. И кое? Има документира, че съм извън закона вече. Наближаваме колелото на Била. Изстрелвани. Доста добро колело. Рейса пропуча. Колега от среща. По-ненадежден. Но... Алфата нямаше на задните върти дръжки, видя ли? Това помня, как е? Не знам. Пауза!